Къде е Тонче? Къде е Тонче? Ето го Тонче. Къде е Тонче? Къде е това детенце, бе? Къде се е скрило? Я да видя аз. Ето го. Ето го детето. Еритко. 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 Къде си? Ще видям бутчетата аз на тебе. Ето го детето. Няма го Тонче. Къде си, Тонче? Ей, Сайо. Дай на усмивка. Дай ми усмивка. Ехо. Дай усмивка, маме. Ой, че си ми слънчев ти. Си ми слънчев, мамо, пишонче сладък. Ще изядеме бутчетата, ще изядеме сладките. Сладките ритливи бутчета. Айде усмивка. Дай усмивка.